Здравейте, аз съм Дейни Мени и днес ще правим такава черешка. Нужните ви материали ще са една зелена ластичка и 5 червени ластички, една кука, каквато и да е, и една част от стана. Първо взимате зелената ластичка и я поставяте тук. После взимате 4 червени ластички и ги поставяте ето тук. Така вие за сега. И последната червена ластичка я навивате 3 пъти или 2 пъти, както си решите. След това трябва да премятате с куката. По една ластичка ги премятайте, защото ще ви се напълни много куката. Така, сега взимате едната ластичка, извинете, че ви крия, просто ми е по-трудно, и я премятате. Сега взимате другата ластичка, сега взимате третата, и не я премятате и накрая четвъртата. Опа. А сега взимате зелената отдолу, издърпвате я и я премятате. Но още черешката не ви е готова, не бързайте да изваждате. Взимате долу зеленото и го поставяте ето тук. Сега хващате другото крайче и ето издърпвате, за да се стегне. И го пускате вече. И вече черешката ви можете да я изкарвате. Ето я и вашата черешка. После може да си ги завържете двете една за друга, да станат като две черешки. А сега ще правим банан. Нужните ви работи ще са 10 жълти ластички, 2 кафеви и кука и пак същия стан. Ето така изглеждат. Ето с черен банан и кафяв банан. Така, първо взимате една кафява ластика и я поставяте тук. Сега взимате 2 жълти. И ги поставяте тук. Сега взимате още 3 взимате и ги оставяте ето тук. Взимате пак още 3. И ги поставяте тук. И сега последните 2 ги поставяте ето тук. Взимате кафявата ластичка и я завъртвате 2-3 пъти. Сега трябва вече да летем с куката. Издръпвате тези 2 кафеви ластички и хващате долните 2 и ги поставяте на следващото пекче. Пекче е това. После взимате една ластичка или 2 или 3 и премятате.
Може по една да ги премятате. Сега взимате пак една или две, колкото планете, или трите ластички и пак ги премятате. Сега тук са ви двете, пак ги хващате. И премятате. Сега кафявото взимате, премятате, но вече не ви е готов банана. Но още не ви е готов банана. Ето, хващате от долната страна и го премятате тук отгоре. След това взимате и дърпате колкото се може повече. И изкарвате от двете краища. Както искате, може и с куката да си го изкарвате, може и не. Може и без. И ви е готово бананчето. Може ето така малко да го изкривите. Може и така малко да го изкривите, за да стане като истински банан. Това беше от мен и от моите черешки от бананите. Коментирайте, харесвайте и довиждане!